Ми е приятно, че толкова много хора виждам. Аз съм Сибина Григорова и ще давам думата тази вечер. Това е Femi Clinic, един цялостен подход към женското здраве. Знаете, женската красота е магия, но женското здраве е нещо, което може да се измери и да се оцени. И до мен е докторът Анаш Чернев, с когото сме добри приятели, няма да крием, в конфликт на интереси сме. Радвам се, че ме покани да съм водещ тази вечер. И той ще ви разкаже повече. Вие видяхте доста вътре из кабинетите, наистина впечатляващо. После ще можете и с лекарите да разговаряте. Попитах защо психиатричния кабинет е първи, има ли някакъв намек в това. Не ми издадоха, може в края на вечерта да разберете лично от човека, който ще приема там. Така че, Наско, думата е твоя и микрофон. Добър вечер, скъпи гости, приятели и колеги. Днешният ден е много специален за нас, част от екипа на клиниката, тъй като с откриването на Femi Clinic заживя своя живот една идея, която развивахме от дълъг период на време. Всичко в нашето тяло е свързано, затова ние подхождаме към грижата за своите пациенти като към комплексна задача. Femi Clinic обединява експертиза в много области на медицината. Ние вярваме, че здравето на жената намира израз нейната цялостна визия, самочувствие и хармоничен начин на живот. Нашата цел е всяка жена да се чувства в сигурни ръце, да знае каква е, каквато и да е причина да дойде при нас, ще намери най-подходящото решение за нейното здраве, вътрешна и външна красота. Жената е основният фокус и вдъхновение на Femi Clinic. Старам се да
приложим грижи, отговори и подкрепа на всяка жена всеки един момент от нейния живот. Екипът ни е от утвърдени специалисти в областта на акушерството и гинекологията. Тук са доктор Сергей Славов, водещ специалист и един от ръководителите на родилна зала, доктор Радко Тоцев, един от най-добрите ендоскописти и специалисти в роботизираната хирургия, разбира се, професор Костов. Също така, в доказателство на това, че се грижим за всеки един момент в живота на жената, ние имаме специалисти по детско-клинична гинекология. Това съм аз и моята очарователна съпруга доктор Петра Кива. Така имаме специалисти в областта на репродуктивното здраве. Това е доцент Юдакова. Урологията, професор Янев, ръководител на катедрата по урология. Кардиология, професор Канафилов, ръководител на 4-та кардиологична клиника към Александровска болница. Дерматология, доцент Кантарджиев, ръководител на клиниката към ВМА по дерматология. Психиатрия, доктор Мислав Георгиев, фетална медицина и генетични консултации, мамология, ендокринология, пластична хирургия, лазерна хирургия, диетология, психотерапия. Нищо на тези специалисти не отличава от останалите съществуващи медицински и естетични центрове в страната. Но никой специалист не може да работи без апаратура, затова технологиите са най-важният съвременен партньор на добрите специалисти. Те съдействат за експертната диагностика и навременната превенция, но и предоставят възможност за качествено лечение. Правилно съм да споделя, че апаратурата, в която са оборудвани всички 9 кабинета в клиниката, е разработена в основа на най-иновативната и модерна технология. Някои от тях са представени ексклюзивно в страната. Пример за това е фотона. Фотонът се емблема за върховно качество при лазерните технологии в медицината. Апаратурата им в България са бутикови бройки. За нас има нужда да работим с първи единствен страната фотона TimeWalker Intima Laser. Това е лазер с неизменното качество. Процедурите са неинвазивни, с максимално кратко възстановяване и се извършват последното технологично достижение на фотона, роботизирана ръка. Тя гарантира максимална прецизност при извършване на манипулацията за различни резултати. Роботизираната ръка и лазерното качество на фотона TimeWalker Intima Laser дават несравними резултати при изпускане на урина след раждане, спадане на влагалището, на влагалищно подмладяване, за подобряване на удовлетвеността от половия акт и на двамата партньори. Фотона Intimate Laser деликатно се третира всякакви видове доброкачествени кожни или гранични образования. Femi Clinic се гордее и с най-високия клас ултразвуков апарат на гиганта в областта Samsung, а именно флагмана Hera. Много може да се разказва относно невероятните стандарти за точността при ултразвука на Hera V9, но е несравнимо с това да зърнеш изключителната прецизност на реалистичния и високорезолюционен образ. Тази ултразвукова точност в ръцете на доказаните ни специалисти осигурява максимална детайлност на снимките, седенето на плода и бърността, профилактични прегледи, инвестиране и отхвърляне на заболявания. Щастлив съм да споделя, че зад Femi Clinic стои и подкрепата на доверен международен партньор, с който обединяваме сили в грижата за женското здраве. Това е една от водещите хирургични клиники в Израел, TLV Medical, специализирана в пластичната хирургия, акушерството и гинекологията и имунохирургията за лечение на рака на кожата. Сътрудничеството ни с тях намира израз в обмен на добри практики, консултации на пациенти и специални процедури за диагностика и лечение, проведени от специалисти в техния екип. При необходимост лечението на всеки наш пациент може да се координира, проведе на място в клиниката в Израел, където дамите ще получат нужното внимание и експертиза. Лекари от екипа на TLV Medical ще посещават регулярно Femi Clinic за планиране на предстоящи консултации, прегледи и процедури, както тук, така и в Израел. И сега ще има кратко обръщение от тяхния медицински директор, доктор Енал Бери. We are very happy to for the opportunity to cooperate with Femi Clinic and Dr. Kostas and all the team. We wish you the best opening, and soon we are going to meet and to show you and to bring you all our technology,
systems and of course our best doctors to come and to do some procedures with you over there and also in Israel. All the best and thank you. Hello everyone, nice to meet you. I'm Ina. Освен международна подкрепа, се радвам да анонсирам и партньорство с доверени локални партньори. Това са iClinic и SivaLab. FemiClimi ще предложи на всички свои пациенти най-висока качествена естетична грижа благодарение на оборудването и знанията на екипа на iClinic, който се състои от опитни специалисти в областта на дерматологията и лазерните процедури. Партньорството с SivaLab пък осигурява бърз и удобен достъп до тестовете от последно поколение. Само FemiClimi SivaLab предлага и специални създадени пакети за изследвания по затеи на женското здраве, цел пълна и достойна диагностика на нашите пациенти. След малко нашите местни партньори ще разкажат повече за тях. Благодаря за вниманието. И аз ти благодаря. Давам си сметка, че това беше трудно за един гинеколог. Между другото тази седмица попаднах в Twitter на следния пост. Една жена казва, гинеколога ми ме следва, чуде се какво ли още иска да види, което не е видял. Стана дума за партньорството. Вътре вие наистина видях, че разглеждате много внимателно. Има няколко ко-брандирани кабинета с iClinic. Тук е господин Ванков от Велико Търново. Те днеска имат празник Велико Търново. Да им честитим. Трябва да ви кажа няколко думи за хубавата страна, на която ще се случва. Благодаря ви, здравейте. Благодаря ви, че ни уважихте и сте тук днес с нас. За тези, които не ме познават, казвам се Милен Ванков и нашия бранд е iClinic. Нашите теми са дерматология, лазери и естетика. И това, което ще добавим към този страхотен проект е безболезнена лазерна епилация от световния лидер Alma Lasers. Сега те отново са евреи, но евреите определено умеят, знаят и правят страхотни апарати, така че страхотна последно поколение лазерна епилация. Отделно ще ви предложим иновативни апарати за лифтинг на лице и тяло, за неинвазивно премахване на мазнини, експресни антицелулитни програми, различни ефективни и минимално инвазивни методи за заличаване на белези, от секцио, от акне, настри, различни по вид мезотерапии за лице, коса и тяло и изобщо всякакви модерни трикове, хакове и процедури, които са насочени с една основна цел и това е подмладяване и цялостни стратегии за комплексен антиейджинг. Това, което ни привлече в този страхотен проект и което ние виждаме като предизвикателство е, че освен да работим с естествени за нас групи, които са хората, които системно се поддържат и държат на страхотната си кожа, здравето или външния си вид, ще имаме шанса да работим и с далеч по-предизвикателни групи, каквито са бременните жени, жените, които се възстановяват след раждане, жените в менопауза, жените с специфични гинекологични проблеми. И това за нас е едно страхотно предизвикателство и се надяваме да отговорим на очакванията на целия екип на FemiClinic. При всяко положение вярвам, че... Дай двойната вратичка, доктор Георгиев, категорично. При всяко положение вярваме, че тази страхотна спойка, сплав от елитните лекари на FemiClinic, от нашите компетенции в областта на дерматологията, лазерите и естетиката и от качествената клинична лаборатория в лицето на SivaLab, ще даде едно ново, по-високо, по-ефективно ниво в грижата за съвременната жена. Така че благодаря ви още веднъж и нека пожелаем на добър час на целия проект. Благодаря ви. Благодаря. Да, другия партньор всъщност, който следва да говори, това са SivaLab лабораториите. Първата стая в дясно, сега сме заели с други неща. Недялко Калъчев, обикновено си говорим с него за политика, този път обаче по същество заповяда и по специалността. Здравейте, ще се постарая да бъда кратичък. Това, което успяваме да направим, да изложим всички, първо лекарите, след това пациентите, накрая и себе си, че успяваме да генерираме не чак толкова случайни числа. Надявам се, че логиката ни на работа с цялата агиообщност в годините, как да кажа, е развил особено усещане към женското здраве, евентуално към възможностите, които предоставяме за диагностика. Проблема в повечето ни
дейности е в комуникацията, която надявам се тук в центъра да бъде максимално улеснена и да може да дадем смислено значение на така изплютите от лабораторията числа. Няма да прекалявам. Пожелавам ви весело прекарване. Благодаря. И аз. И сега всъщност един професор трябва да дойде тук на червения килим. Професор Карамфилов, който е кардиолог. Да, всъщност. Заповядайте. Благодаря. Преди всичко искам да благодаря на екипа на Femi Clinic за любезната покана да участвам в този наистина вълнуващ и иновативен проект, посветен на красотата и здравето. Подготвил съм си 15 минутна реч, за да разберете защо е важно кардиолог да има място тук, но ще карам по кратката част. Всъщност, красотата е здраве, което като мото резонира много повече за кардиологията, но сега разбирам защо е важно и за други отдели в медицината. Известно, че сърдечната система свързва всички органи и системи в тялото и е отговорна за доброто им функциониране. И в този аспект оценката на сърдечно-съдовия статус е една много добра, ни дава добра идея за здравословно състояние в цялостност на всеки пациент. И по този начин ние добиваме идея дали един пациент има достатъчно вътрешна, освен външната красота, за която ще се грижат предимно колегите преждоговорившите преди мен. Така че ние в голяма степен цениме профилактиката и така сме индивидуализирали отношението към всеки един от пациентите и съответно хората, които ще минават през Femi Clinic, за да може да допълниме комплексността на вътрешната и външната красота. Разполагаме с достатъчно добра техника, за да може да се оценяват индивидуално пациентите. Имайте предвид, че ние вървим една стъпка напред, която е свързана с превенцията, т.е. ние да идентифицираме хипотетичните проблеми, които биха довели до проблем и да ги профилактираме. Това са лесни, прости стъпки, които имат добавена стойност във времето. Така че благодаря ви, надявам се да ви убедя, че и кардиолозите имат място в тази красива и хубава структура. И понеже сме женска клиника, чуват се токчета, това не е по сценарий, но бих искала да поканя всъщност и една жена тук, лекар, разбира се, доцент Чавеева, която е от клиника Щерев. Те са партньор в инвитро процедурите. Заповядайте и фаталната медицина. Това ме е приятно. Уважаеми съмишленици, за мен е голяма чест да поздравя професор Костов с откриването на Femi Clinic. Както всички вие се убедихте, Femi Clinic е един идеал, както за красота отвътре, така и за специалистите, които ще вземем отговорност да работим в тази чудесна клиника. Аз съм специалист по пренатална медицина, доцент Юнакова, специалист по репродуктивна медицина и така проведените консултации за създаването на един живот от репродуктивните специалисти ще преминат в добрите ръце на феталните специалисти в Femi Clinic, както разбрахме с добрата апаратура на ултразвуковия апарат HERA. Така че от нас ние може да кажем само на добър час. Смятаме, че всичките пациенти, които прекрачат Femi Clinic, ще бъдат в едни отговорни, усмихнати и топли ръце. Благодаря. Благодаря ви. Минаваме към урологията. Наистина тук има доста големи специалисти. Аз съм впечатлена. Когато чух, че е комплексна грижа, си представях три неща. Едно, две, три, комплекс. Всъщност професор Янев, той трябва... Професор Янев, заповядайте. Благодаря. Уважаеми колеги, уважаеми гости, първо искам да благодаря на любезните домакини от Femi Clinic за покана. Да, женското здраве, но то върви ръка за ръка с мъжкото здраве. Човешкият вид съществува благодарение на това, че ние трябва да се възпроизвеждаме. Колкото и да ни убеждават, че има и други полове, съжалявам. Да. Е само в Европа. Да, всякъде по света. Така че ние работиме съвместно в много сфери. Репродуктивна медицина, сексуална медицина, онкологични заболявания. И се виждаме доста често на бойното поле, така да се каже.
Затова за мен е чест да бъда в един такъв колектив с толкова добри лекари и специалисти, които ще имат възможност да работят с една така прекрасна, иновативна апаратура. Затова няма да ви отекчавам повече. Пожелавам успех на целия проект. Здраве и късмет! Благодаря. И сега професор Иван Костов, който удобно е до мен. Давам и на него думата. Знаете, той е много сладкодумен и много харизматичен. Заповядайте. Благодаря за комплиментите. Благодаря на всички, че сме тук заедно, за да стартираме този проект. Това, което се опитахме да създадем, е един екип от специалисти. Всички от тях, разбира се, имат отношение към женското здраве. Това, което в един момент на мен ми направи впечатление, че може би това ще е амбулаторен център в България номер едно по отношение на броя университетски преподаватели и хабилитирани консултанти. Имаме над 10 доценти и професори, водещи специалисти, всеки в своята област, някои от които говориха преди мен. Пожелавам на всички да сте здрави, да се възползвате повече от възможностите в естетиката, въпреки че толкова хубави жени на едно место, въпреки че съм гинеколог, не съм виждал, и по-малко да търсите лекари-специалисти за болести. Но ние всички работиме активно като лекари, денонощно, всеки в своята област, и се радвам, че съм сред водещите специалисти в България в този проект. Благодаря за вниманието. Сега всички, които говориха, ще помоля да дойдат тук на зелената стена за една снимка и след това специалистите от клиниката за втора снимка. Това е преди да чуем прекрасната виолончелистка. Да, да, знам. Магдалена Петрович, знам, родена в Сърбия. Супер сте, браво! Thank you.
който е в кабинета в момента. А не са персоналните? Да, да, да. Да. Добре. Да. Както пишеше преди малко. Ето си пише, ама... А, така, супер сте, точно така, че днес не идеално браво. Готово, мерси, супер!